Общинският съвет на Казанлък даде съгласие за безвъзмездно придобиване от държавата на сграда общежитие, която до момента е притежание на професионална гимназия Иван Хаджиенов в Казанлък, да премине в собственост на община Казанлък. Докладът за това е на кмета на общината Галина Стоянова, а искането за това е мотивирано от необходимостта от осигуряване на подходящи условия за настаняване на ученици, студенти и преподаватели, които ежедневно пътуват от отдалечени населени места, както и от липсата на достатъчен общински жилищен фонд за социални и образователни нужди. Това е една доста изоставена, вече полуразрушена вътре сграда, макар че отвън да се вижда, че тя се държи. Със сигурност държавата и стопанина, в случая гимназията, няма да могат да я възстановят, нито имат някакви цели, така че ние като община трябва да се вземем в ръце. По този повод ние вече, като гласувахте кандидатстването ни за концепция 2, КИТИ 2 тъй наречено, там осигурихме проекта за реконструкция на сградата, тъй като двата университета, Бургаския и Старозагорския Тракийски университет, изрично вече заявиха желанието си да направят по-отделно, разбира се, и по различни специалности, както закона казва, своите филиали в Казанлък. Като Бургаския университет си остава с желанието за медицински сестри, а Тракийския университет се насочва към рехабилитационните специалности. Тоест вече нямаме и този конфликт между двата университета и считаме, че с тази реновация тази сграда ще бъде подходяща. В мотивите към доклада се посочва, че безвъзмездното придобиване на имота ще позволи на община Казанлък да кандидатства с проектно предложение по програма Развитие на регионите 2020-2027, насочена към обновяване и развитие на социалната и публичната инфраструктура. Реализацията на подобен проект ще допринесе за подобряване на жизнената среда и за по-добър достъп до социални услуги. След извършен анализ е установено, че имотът е в подходящо местоположение и функционално състояние за бъдещо социализиране и адаптиране за обществено значими дейности. С решението си Общинският съвет даде съгласие за придобиване на правото на собственост върху сградата чрез безвъзмездно прехвърляне от държавата в полза на община Казанлък, както и овласти кмета на общината да извърши всички необходими действия по изпълнение на решението. Допуснато е и предварително изпълнение с цел ускоряване на процедурата и своевременно стартиране на подготвителните дейности.